Господине Ќучук, во последното интервју рековте дека во Северна Македонија треба што поскоро да се организираат избори за земјата да добие политичка влада и функционален парламент. На што го темелите овој ваш став? Имам основание за това, защото всяка една техническа власт е ограничена в рамките на своя мандат и на своите правомощия. Затова тя се казва и техническа, да организира изборите. Това е основната цел на всяко едно такова определение, изпълнено със съдържание. Оттам нататък идват и политическите въпроси. Кой носи политическа отговорност? Безспорно, за да има носене на политическа отговорност, трябва да има и силен парламент, който да контролира една или друга власт. Погледнато от европейска перспектива, ние всички имаме интерес в Република Северна Македония да има политическа власт, която да има и с силен парламент, който да я контролира респективно. Најголемата опозицијска партија ВМРО ДПМН засега е на став дека нема услови за брзи избори. Како во Брисел би биле оценети евентуални избори на кои најголемата опозицијска партија би повикала на бойкот? Бойкотът не е алтернатива. Нека да припомня само защо Република Северна Македония успя през последните няколко месеца и години, бих казал. Защото имаше функциониращ парламент, имаше демократични институции, които разговаряха помежду си. Изпълнителната власт безспорно имаше своята роля, но по редица законодателни предложения тя намираше и подкрепа от страна на опозиционните партии. В една функционираща, в една либерална демокрация има нужда от двете. Плюс добавям към това и задължителното включване на гражданското общество. Преговорният процес е много тежък, той преминава през различни етапи. И за това аз не виждам как една или друга политическа партия би решила тежките въпроси, които ще стоят пред нея. Мога да ви дам и обратните примери. Защо, да кажем, Република Сърбия или Република Черна гора имаха отстъпление от преговорния процес и Брюксел ги критикуваше. И основният аргумент беше точно този. Липсата на диалог между опозиция и управляваща сила. Това е огромен проблем, хроничен проблем за балканските държави, от който трябва да се освободим час по-скоро. Решението на казуса, както аз го виждам в Република Северна Македония, да се намери консенсус между политическите сили, да има ясен приоритет, който е свързан с членството на страната в НАТО, реализирана цел, и членството на страната в Европейския съюз. Само тогава страната ще успее да върви по ясен път. Европската комисија ги најавува предлог преговарачките рамки за Северна Македонија и за Албанија за почетокот на јуни, а извештаите од пакетот за проширување за наесен. Кога би можело да се очекува одржување на првата меѓувладина конференција за Северна Македонија? COVID-19 провери много. Обаче аз съм щастлив по един признак. Удовлетворен съм. Айде, щастлив е силна дума. Когато света се затваря глобално, Европейския съюз намери вътрешни сили в себе си да се отвори към Западните Балкани. От тук нататък идват обаче и конкретните стъпки, които трябва да бъдат извървени. Моето желание е през месец юни да има ясна пътна карта за Република Северна Македония. Тоест да бъде разработена вече самата методология по преговорния процес. Най-вероятно и комисията ще настоява за това. Това е оптимистичният сценарий. По-песимистичният сценарий това да се случи за септември месец. Но тук забележете нещо, което е свързано и с изборите в Република Северна Македония. Европейската комисия и Европейския парламент изчаква провеждането на изборите в Северна Македония да се напише доклада. И аз като докладчик също изчаквам изборите, защото изборите са демократичния лакмус във всяка една държава. Няма как да говорим за върховенство на закона, свобода на медиите, основни човешки права и свободи, ако не говорим и за демократичния процес в една страна. От тази гледна точка изборите имат и едно такова измерение. От още една гледна точка, аз съм част от формата, който е така наречения Жан Моне. Ние искаме да продължим активното си партньорство с колегите от Скопие, защото имаме недовършена работа. Беше започнат този процес през изминалия мандат
активно се включихме през този мандат, имахме едно заседание, но в деловодника има много отворени въпроси, които трябва да бъдат изговорени, утвърдени, да бъде намерен консенсус по тях, за да не се връщаме отново към изходна точка. Не искам да припомням тези грозни събития, които се случиха в парламента, и да продължим напред да работим. От трета гледна точка, изборите също имат съществено значение. Страната да утвърди своя ясен международен профил на натовска, на европейска държава. Това е изключително важно за бъдещето на страната. Вашата политичка партија не е дел од владеачката коалиција во Бугарија, но добро ги познавате состојбите во вашата земја. Дали Бугарија може да го блокира одржувањето на првата меѓувладина конференција за Северна Македонија? Много пъти съм го казвал и пред вашите медии, и пред българските медии, и пред брюкселските медии. Двете страни имат общо минало и трябва да имат общо бъдеще в рамките на Европейския съюз. Ако има отворени въпроси, те трябва да бъдат решавани в диалог. На мене ми се иска Република Северна Македония и Република България да бъдат като Германия и Австрия в Европейския съюз. Да бъдат близки страни, да имат обща политика, да сформират бъдещето на Европейския съюз. Това е най-ценното за мен. Модерният стратегически интерес на целия регион и на Европейския съюз е страните от Западните Балкани да бъдат част от него. Тогава всички ще сме по-свободни, по-сигурни, ако искате и по-проспериращи.